Здравейте, драги зрители! В моите 2 минути бих искал да засегна темата за здравната реформа, която се провежда в момента и която вероятно ще е болезнена за повечето от хората в България. В времена на криза, когато всеки гледа да спести, когато в България настъпва масово съкращаване на болници, здравеопазването ни е на едно от най-критичните нива, постигани някога. И ето тези дни сме свидетели на първата оставка. Министър-председателят освободи от поста здравния министър Божидар Нанев. Но проблемите определено няма да стегнат с решаването на това, кой занапред да е министър. Проблемите според мен се коренят в това, че парите, които са заделени за здравния сектор, не се разходват по оптималния начин. Личи си липсата на каквато и да е ясна програма по отношение на борбата с корупцията в сектора, неправомерните кражби и всичко друго, на което ежедневно биват подлагани пациентите, а и лекарите в опитите си да бъдат полезни. Решението е просто. Ясна стратегия по отношение на здравеопазването в България, строги санкции за прекрачилите закона и силна заинтересованост от държавата. Също според мен трябва да се въведат промени в методите на финансиране. Методите на оценяване да стане външен, по който да се определят парите за болниците. Защото страна без стабилно здравеопазване няма нормално бъдеще. Защото без да погледнем в нашето здраве на време, рискуваме вайкане след време. Аз съм Димитър Шарков, студент първа година в УНСС и съм готов да отстоявам по изказаните от мен проблеми.